Днес ще започна работа в фабрика за играчки. Само, че тя няма да бъде обикновена фабрика, тъй като аз ще бъда единственият работник. Като както сами се досещате, играта ще бъде страшна. Така че изгледайте я до края, това е само демо версията, а буквално утре излиза цялата, така че ако ви хареса и видя, че щупите лайк бутона достатъчно много, ще направя и епизод на цялата игра. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, а сега ви пожелавам приятно гледане. В тази игра преживяването е малко различно. Много евенти в играта не са скриптирани, което значи, че всеки сблъсък ще бъде уникален за мен. Уха! Няма да бъда преследван от чудовища и нищо няма да скача или пищи в лицето ми. Но все пак е страшна игра. Бъди готов да бъдеш уплашен. Това не ми харесва. Започваме работа. Започнал съм part-time job в стара фабрика за играчки. Хората са говорили... Аз исках да си го прочита бавно и спокойно, ама... Уви. Та хората са споделяли за някакви съмнителни неща за тази фабрика, но... А да! Здравейте! Добре. No time to waste, the work is already waiting. But first, go to the locker room and put on your uniform. Ууу, добре. Трябва да си поставим униформа. Тук имам много стари кашони. И... Тази врата е закована. Така. Влизаме в съблекалнята. Кой е нашия шкаф? Ето този. И си слагаме униформата, само че имаме бележка. Първия ден от моята работа. Не трябва да я прецаквам, не трябва да я губя. Окей. Опа. А тази бележка как да я разкарам сега? Добре. Опа. Мога да видя и зад нея какво има, но няма нищо. Освен това нямам контроли в настройките. Така че отиваме към уъркшопа, за да започнем нашата първа смяна. Изглежда доста добре за момента. А, добре. Поставих бележката тук. Нагоре има някаква стълба, не мога да избягам дори да искам поправки. Това е кошчето. Трябва да бъда... Внимателен. Добре. Да. Предният се е провалил, това не ми харесва. По-тихо отколкото си мислех. Мислих си, че ще има повече хора. Но... може би ще свикна. Добре. Тук има друга бележка. А, да. Това са ми инструкциите. Добре, еми... Чакаме първата играчка, която трябва да бъде одобрена. Ето я и нея. Това е малкият Сашко. И ако нещо му липсва на него, трябва да го хвърля в кофата. Ми изглежда страхотно тоя Сашко. Одобрен си, братле. Надявам се да не ме уволнят. Опа! Добре. Всичко е точно. Това е малката му сестричка. Лили. Която... Има си уста, има си коса, вежди... Бе, изглежда топ детенцето. Айде, ти си одобрена. Щупени! Как бе? Това беше измама, аз не съм видял липсващи пръсти. What? Добре, на този какво му липсва? 1, 2, 3, 4, 5 пръстчета. Пет пръстчета. Така. Глеждам хубаво. Бе, всичко е точно. Шефе? Как бе?
How you have missed so obvious thing. Oh, I almost forgot to tell you one more thing. Here at the factory, we have some special protocols that must be followed carefully. Oh, ne. One of these protocols is to keep all doors closed at all times. So go and close those goddamn doors you have left widely open. Опси! Съжалявам! Моля, какво оцеляване? О, не! Е, добре бе, как на този му бяха повредени дрехите? Така. Оглеждам. Изключително внимателно. Има 5 пръста. Още 5 пръста. Дрехи. Прекината дреха. Добре. Лягай в кофата. Мизерник. Вай, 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 вай. Здравей. Не знам кой си ти, но имаш 5 пръста. Отново 5 пръста. Дрехата ти изглежда тип-топ. Имаш памперс. Две ушички. Оле боже, чакай да нямаш нещо друго. Ми... изглеждаш точен пич, надявам се да е така. Айде бе! Въй, ще има повишение за мене, нали шефе? Е, очевидно, той е умрял ма. Ехо? Ехо? Ама той е... О, не. Това не ми харесва. Сега трябва да е... Моля? Това е... Изхвърлих го. Някой си прави ебавки с мен. Тук мога да го поправя, обаче те не искат. Ха. Странно. Това май не трябваше да го взимам. Това очевидно е адски изгнила играчка. С... кафяво дупе, без очи, без зъби. Буклука? Какво да кажа? Няма да излезеш оттам, нали? О, не. Това не ви харесва. Този е пич. Така. О! Ехо? Братле? What? Как така ти падна каската, бе, луд? Ми ще хвърля на части. Не ми светна зелено. А, добре. Бракен. Окей. Сега, моля ти се. Да не направиш някоя бела и ти. Имаме. Пет пръстчета. И тука пет. Нямаш скъсано по дрехите. Уши, глупости, всичко е на място. Моля ви се, не ми предлагайте работа в завод за играчки, защото... ще получа нервна криза. Така. Ох, скъсана си. Айде в кофата. Ари бе! И ти си за буклука. То ти личи отдалече. А, супер! Приключихме с играчките. Но те не са приключили с мен. Шефе! Шефе! Малък турбалан излезе от машината. Брат ми, гей сега. Какво мога да ти предложа от моя страна? Още ли си тука? Моля си тръгна. Искам да си ходя. Наистина, не искам да оставам и да работя тук. Така.
Искам да те разглобя, бе, брат. Искам да те разглобя. Отивай в кофата отново. Няма да излизаш оттам. Ти ще живееш в кофата. Продължаваме. Как ме излъгаха, че няма да има страшни работи. Вежди. Пръсти. Уши има. Дрехи също има. Ех. Пътувай. Ти ще живееш. Ей, супер. Можех да не оплесквам нищо. Ама уви. А този му е чукната брадичката. Кофата си, мен. Кофата си. Не знам още колко играчки имам. Обаче, определено се задържах тук. Тази ма е точна. Добре, нека го изпратим този. И... той отпътува. Ще проверя случайно какво се случва насам. Е! То пак всичко е затворено, бе, брат. Не ми позволяват. Аз така мога да работя цял живот, бе. Те наистина ще ме вземат. Те наистина тука ще ме задържат 20 часа да проверявам играчки. Аааа, искам играчки! Абе, брат, искам да си ги управлявам. Да ги одобрявам. Нали бях такъв работник? О, не! Ся, оня, малкия пустиняк е там. Не искам бебета, не искам и играчки. Той се самоуби! Ама аз съм надолу. Ужас! Ужас! Няма ми фенер. Къде си, бе? Някой изрод се подава оттам. Ехо? Бат, аз така и не обичам мазетата. Бележка. Мога да се скрия тук. Така. Аха, не бях сигурен, че искам да взема тази работа първо. Но не останах с много избор, някой отвори врата. Имах нужда от нещо стабилно. След всичко случващо се със семейството ми. И може би тихо място като това е нещо, от което аз се нуждая. И там е много е тихо. Плащането не е зле. Но не очаквах да бъде толкова самотно. Бате, то не е самотно. А искам ли да го отварям? Не, не искам. Ето тук е генераторът. Абе, защо? Имам чувство, че аз съм 1.10. Аз съм на нивото на дръжката. Ехо! Който и да си! Някой мина зад мене. Боц? Боц! Ха! Вече има ток. И трябва да се върна на работа. А! Изведнъж цялата кръв изчезна. А баз... да не съм на наркотици. Don't think too hard about what happened today. Добре, отивам си вкъщи. Супер! Айде! Кой откъде е? Обаче втория ден на работа не знам дали ще ми хареса. Първият не беше от най-приятните. Така. Ей, малко съм объркал. Fine, it's adequate. But don't think I'm impressed. There's always room for improvement. Открил съм 4 от 3. Secret notes. Добре, играта ми харесва. Само че... мога да си купя някакви работи. Кактус. Той бер, мък. Кролбар. Кролбара ще си взема. Приключил съм първият ми ден на работа. Има нещо странно на това място. Поне ми плащат. И си казвам, че следващия ден ще бъде по-добър. Аз малко се съмнявам. Ден 2. Да видим... днес отново...
ще бачкаме. Да, братле, ама няма да е хубаво да има и някой друг работник. Тия имаш ли ги преди? И някъде дали не съм изтървал бележка? Чакайте да не бързаме. Защото те са тайни. И ето тук най-вероятно на първия ден е имало бележка. Обаче аз съм изтървал. Оглеждам хубаво щандовете. А, моля? Какво тече? Utility room-а, добре. Аз трябва ли да си взимам? Не. Аз първия ден съм си взел униформата и вече на втория ден спя с нея и живея с нея. Бележка! Уоу! Две седмици работя тук и не съм видял нито един друг работник. Понякога си мисля, че съм само в цялата сграда. И никога не съм се виждал лице в лице с работодателя ми. Па! Добре, взимаме кофата. Интересно как това чаве е мърдало. Къде тече? Ток. Ето тук. Добре. Е, аз пък как я поставих? Готово. Е, всякво. Спря. Не е спрял всъщност, добре. Оу! So now you have to check if it works as intended. Check the rules for details. Добре. Не трябва да казва нищо грешно. Да видим на какво ги е научил. Тя ще ме псува ли какво? А, sweet cheeks, окей. Сладур. Надявам се да е само това, да не трябва да гледам дрехите. Все пак. Ще ги поглеждам и тях. Пръсти, дрехи, добре. Не, буклука, как така за нож, бе? What? Пак и тихо дреката, тая се скъса на дреха, някакво да я гледам. А, все пак, нека чуя какво ще каже. Ага, обичаш ме. Змама. Custom requests for special types of dolls. You will find all related instructions and the order itself on the right table. Добре. Every completed order significantly increases your paycheck, so don't mess it up. Значи някаква с пижама трябва да е. Е, ето я. И тя сега ще каже нещо грешно, нали? Хелло каза, окей. Как бе? Теам! Нещо на очите. Е, изпълних ли си реквеста? Как да разбера? Моля? Моля? Това не знам дали е окей. Би трябвало. Добре, окей е. Продължаваме натам. Доста странни играчки. Бих казал. Скъсана. Какво ще кажеш? Да, да. Обичаш ме, ама не ме обичаш. Продължаваме. Оу, брада! Кой отвори вратата? Какво искаш ти, бе? Ехо? What? Тази е жива? Здравей!
Ти си точен пич, май. Не. Как бе? Нямаш и... А, това, че мигат... Не трябва да мигат, трябва да е мъртва. Добре. Тази е с минус пръсти. Видях къде ми била грешката преди. Така. Тази е без глава. Ще говориш ли? Не. Е, добре бе, добре, изпипали са го. Така, хванах и цаката. Значи пръстите се виждат. Ох. Скъсана. What's wrong again? The conveyor seems to be stuck. Go to the assembly room further down the corridor and fix it. Супер, заяде. Добре, да оправим проблема. Като... Чакайте само да огледам за друга бележка тук евентуално. Те мисля, че също ми даваха кинти. Ама това, че нямам фенерче, много ме дразни. В такива игри обичам да има светлина. И не само от самата обстановка. Добре, къде е стаята за монтаж? Fulfillment. Бележка. Кълна се, че някой от тези играчки мигна. Може би е стрес. Не мога да си позволя да загубя тази работа. Абе, да. А, what? Какво става са? О, да, трябваше да... Аз трябва вкарам играчка тука. Ехо? Ама откъде да взема такава играчка? Може би тези от коридора. Я да пробваме. Не. А, чакай бе. То си има отделна стая за това. Затваряме. И... What? Моля! Кво е това бе? О, не. Това нещо е извратено. Тука се е задръстило. Аз трябва да заобиколя от някъде. Damn. Тук 100% ще има бележка някъде. Да бъда на штрек. Няма как в тази стая да няма. Толкова мал... Толкова... О, не. О, не. Това не ми харесва. Някой чаве избяга. То кой ги редил тук? А, бележка, казах ли ви? Така. Втора седмица. Все още не съм видял никой. Ох. Те повтарят едни и същи работи на тия бележки и нещо не са се постарали за това. Но то е само демо версия на играта, дори не е цялата игра. Така че не се притеснявайте. Когато той... Те ям настръхнах! Ти ли си този, който говори? Това беше единственото завъртяно бебе. What? Тия са страшни! О, не. О, не! Сега някой ще мръдне, нали? Наблюдавам ви. Така. Всичко е... Какво стана, бе? What? Аба аз наистина съм на някакви наркотици. Това не беше допреди малко така. What? Това беше края на демото. Не искам да знам какво ми предстои.
Буквално играта излиза утре! What? Какъв е шанса да съм я играл точно днес? Е, не! А никъде не пишеше кога излиза. Явно трябваше да я изигра. Еми хора, след като изгледахте тази игра, демо версията, искам да щупите лайк бутона, за да видя, че искате да изиграя цялата игра. И ще направя още едно видео на нея. Така че, ако ви е харесала, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!